Това е най-естественият отговор. А коя беше нашата бюлетина? Кой номер? 11. А коя е датата за гласуване? 20 май, разбира се. Очакваме ви. Хайде! Има ли луди? Приличам ли купи на глада филските нощи? А твоите сълзи не стигнат ли, когато ме молиш да остана още? Сега вие! Приличам ли на вятъра, дошъл ли да те сега, да спомам и